Шараните ще ги слагате и тук вътре да ловим. Сега вземат тук шараните и ги слагате и в този басейн. Взега ли ги? О май гад! Те огромни! Ето един шаран е там в ъгъла. Хайде вътре са шараните. Още много. Ото виждам направо тези шарани. Да преди малкото два подскачаха. Да, те идат към нас. Идват към нас. Който хване шаран, ще го върне, ние ще му даваме друг, за да могат да се движат нещата. Защото ако са повече шараните, ще е по-лесно, пък ние не искаме да ви е лесно. Един шаран хващате и го връщате, ние ви даваме друг, за да може да останат само по-малко и да е по-трудно. Вили какво е първо? Така да взем от сумата този шаран. Атанас Дечев Иванов. Приемам 30 секунди. Сега започваме. Давай. Какво? Какво? Защо го? Защо? Тате, защо влиза в водата? Давай, тате, давай, тате! Браво, Атанас, благодаря ти много. Късмет да ти носи. Давай, Сотиров да се готви след него. И така, Живко, 30 секунди започват сега. Успех, давай. Дай. И усети къде се е заварял отдолу под кавата.